И в реално време, разбира се, на сайта ни btvnovinite.bg. Благодарим ти, Криси, ще се виждаме. Сега продължаваме с проблемите, които имаме тук на наша земя, а те са свързани с процесите в политиката. С Антон Кутев, бивш говорител на служебните правителства на Стефан Янев и Гълъб Донев, ще си говорим сега. Добро утро. Добро утро. Как се нарича човек, който говори едно, а върши друго? Това въпрос ми си го задавали вече, според мен. Сега обаче е друг контекст. Да, отговор, обаче при всяко положение ще бъде един, зависи от човека. Най-вероятно. Отговорът отново ли обаче е Румен Радев в тази ситуация? Не, защо Румен Радев? Аз не знам защо трябва да е в контекста Румен Радев. Не може заместник-председател на политическа партия да е външен министър в служебен кабинет. Домина Румен Радев. Да. Янаки Стоилов, Крум Зарков, Весела Лечева, Илин Димитров. Никто назначения не... на Румен Радев. Включително и аз съм бил през това време говорител, само че аз станах говорител половин година след като напуснах Националния съвет. Не след като бях секретар на Националния съвет, не след като бях член на изпълнителното бюро на Националния съвет, а когато напуснах изцяло Националния съвет, тогава станах говорител на правителството. Но това е отделно. Айде сега по същия въпрос да ви цитирам от 9 февруари Бойко Борисов. Външно министерство. Единственото, което имаме при нас, да се избере министър, който защитава държавните, не партийните интереси. Всички други министри и областни управители остават при тях. За ПП става дума. Това, ако това не се случи, няма никакви преговори да се водят повече, обяви Борисов. Още потресен съм от вчерашното изказване на академик Денков, който искал външно министерство, не за да се чува гласът на България, на правителство народа, на ППДБ, подчерта той. Айде сега да видим за кого двамата говорим. Когато имаш едно, казваш сега и след месеци половина казваш... Имало ли изискване Румен Радев да назначава хора в служебните си кабинети, които нямат никаква партийна обвързаност? Защото примерите, които лидера на ГЕРБ дава, са за хора, които не бяха напуснали партиите. Има... Не става дума да напуснат партиите. Става дума за... Тук става дума за заместник-председател на партията, който в момента е заместник-председател. Като стане външен министър, се предполага, че 3 месеца ще е външен министър и после пак ще стане заместник-председател на партията. Можем ли да обвиним някой от нас? Мене, Крум Зарков и така нататък, че ние по някакъв начин сме въвели политиката на БСП в служебните правителства. А защо обвинявате предварително Даниел Митов в това? Защото ние не обвиняваме. Вижте, никой не обвинява. Не, говорейки си, ти съпоставяйки аргументите. Тоест, резултат от служебните правителства на Румен Радев беше, че той осигури, според всички оценки до сега на изборите, които минаха, той осигури независими избори. Тоест осигури се правителството, което правеше изборите, да не толерира една или друга политическа сила. Това не потвърждава ли факта, че хора, които са били в широкото ръководство на БСП, са осигурили честни избори? И защо да не го осигурят? Човек на случая от ръководството на ГЕРБ. Пак ви връщаме към въпроса за това, че той не е човек от ръководството на ГЕРБ. ГЕРБ е заместник-председател. Тоест, ако има проблем тук, не е това, че той е член на ГЕРБ. Или че дори че е в някакво широко ръководство. Той е заместник-председател на ГЕРБ, който е ясна политическа фигура. Но се връщаме към това. Трябва ли служебното... В момента имаме една ситуация, която аз не мога. Аз познавам жуто бегло Даниел Митов. И на мен той ми е симпатичен. Тоест тук не става дума за някаква личностна битка, според мен. Става дума за това. Имаше ли в последните 3 години сериозни съмнения, даже с последните 15, че ГЕРБ и ДПС са именно партиите, които по някакъв начин опорочават изборния процес? Имаше го. Дали Даниел Митов е в състояние да измени изборния процес, ако е външен министър, аз не мога да кажа. Вероятно не е, защото няма тези инструменти. Въпрос обаче е, че публично в момента, ако има съмнение, че някой подправи изборния процес, те не са към президента, не са към БСП, а са именно към ГЕРБ и към ДПС. И е абсолютно неподходящо в този момент да си сложи заместник-председателя на партията да управлява министерство, което е важно, защото това са гласовете в чужбина. И пак слушаме думите и изказванията в момента на основните играчи в целия този процес, макар промените в Конституцията да не изглежда, че Румен Радев има водеща роля. Той има, защото ето и дори в момента от него зависи дали ще подпише указите. Румен Радев казва, хем няма да се меся на Главчев, казва няма да се меся на Главчев. От друга страна, хем не иска заместник-председателя на ГЕРБ. Това не е ли пак противоречие? Противоречие, което... Откъде идва противоречието? От простата причина, че ни хора, които не могат да управляват, защото се дънат управление след управление. В смисъл, изкарват 7 месеца, падат от вас. Изкарват 9 месеца, падат от вас. Тези хора се събраха, за да променят конституцията така, че да я направят неработеща, защото това е в резултат на неработещата конституция, след което се скараха помежду си и в момента в селския си спор помежду си деца карат като в махалата, нали, има виновен президент, защото няма как, нали. Те помежду си се обвиняват на виновен президент. Ами ясно, че президента, той трябваше да назначи служебно правителство по нормалния ред. Ако го беше назначил по нормалния ред, това щеше и да се случи.
Не, защото през предишните 4 правителства, в които аз участвах, това не се случваше. Случва се сега, защото Конституцията е променена, а ортаците, които промениха Конституцията, се скараха като... Няма да кажа като какво. Е, кажете де. Е, няма да кажа. Е, като роми. Е, сега по-добре да не бяхте казвали, господин Кутев. Само, че да ви опресня паметта. Изборите, на които имаше доклад на ОССЕ. 26 наблюдатели от 19 държави казват, че правителството на Румен Радев, служебното, се меси в изборния процес срещу партиите Продължаваме промяната, Демократична България и БСП. Помните ли тези заключения? Аз помня, но помня и това. Вижте, в момента ни гледат, не знам, колко си, 150-200 хиляди души. И тия 200 хиляди души... Да, даже повече, съгласен. Тези хора видяха избори. Те бяха на тези избори, вероятно голямата част от тях са гласували на тях. Има измерители. ОССЕ. Да, окей. Има измерители. Аз съм виждал резултатите от това, което се случи на изборите. Знам, че изборите са признати в България. Знам, че забележки може да е имало, но забележките са били по някаква част от процеса, но като цяло изборите бяха честни. И това, че правителството се е месило, аз бях там и знам, че то не се е месило. Това, че има някакви... По поводи, по които някой може да твърди... През скандалите, които се произвеждаха срещу представители така, на тези политически сили. Те сега ще се произвеждат същите скандали. В смисъл това, че някой е произвел скандал, вижте, много е просто да произведе скандал. Излиза, някой казва нещо, включително сега ето го скандала. Ще бъде ли Даниел Митов или няма да бъде? Това, че има скандал, не опровергава честността на изборите. Честността на изборите се опровергава, ако има намеса. Тоест, нечестни стават изборите, когато някой от партиите се работи в своя интерес. Но когато служебният кабинет влияе на общественото мнение в полза или срещу дадени политически субекти, е казус. Кабинетът е политическа функция. В смисъл, той занимава с политика. И неговата работа е да влияе. Няма как и кабинета, правителството, да не влияе върху политически процеси. И довода, че понеже правителството е влияело на политически процеси, това влияе на изборите абсолютно несъществен. Това не е, няма как. В смисъл, това означава да искаш от едно правителство да не се занимава с това, което му е работата. Влиянието, което е нелегитимно, включително според ОССЕ, върху изборите, ако ти отидеш по някакъв начин да изкривиш вота. Ако въздействаш върху машините, ако купуваш гласове, това е влиянието, което не бива да се прави. И всъщност... Е, в този ред на мисли как Даниел Митов като външен министър може да повлияе на вота. Той влияе през външно министерство, минава целия външен как? Вот. Т.е. вота в чужбина. Какво ще направи? Включително вота, примерно, в Турция, включително вота в... Ами, механизмите, по които сега... Аз, вижте, аз нито съм бил външен министър, нито съм подправил избори. Така че какво точно трябва да направи, няма да му кажа аз. Не, до момента в многото избори, които сме провеждали, по какъв начин външните министри са влияли на процеса? Влияе се. Вижте, аз не знам как те са влияли, защото не мога да обвинявам нито един външен министър извън това, което е казало ОССЕ. Това, което обаче е истина, е, че когато външно министерство разпраща, то организира целият механизъм. По разпращането на документите, по наблюдателите и застъпниците, по това в кои места ще има секции, в кои няма да има секции и така нататък. Тоест, цялата тази организация се прави от външно министерство. Има критерии, по които има или няма секции. Естествено, те че има критерии. Те са свързани с броя граждани, с подадените заявления. Тоест има обективност в това как се... Ще се справи ли министър, който е политически ангажиран, с тези критерии така както трябва? И най-пак се връщаме към основата. Ако в момента, след като ние през последните 15 години, не ние с вас, цялото общество има съмнение, че се купуват избори. Имат убеденост, че изборите се правят нечестно. И има две политически сили, които винаги са набеждавани. И това са ГЕРБ и ДПС. И ти в момента да направиш управление, сега това защо ПП-тата го направиха, защо позволиха през Конституцията в момента да има управление, което се доминира от ГЕРБ, от Бойко Борисов, това е въпрос на глупост, автентична. Това го оставяме настрани. Въпросът е, че на фона на тази автентична глупост, сега освен, че имаш министър-председател от ГЕРБ, да сложиш външен министър от ГЕРБ, да сложиш един вътрешен министър, който през цялото време очевидно се защитава от ГЕРБ срещу ПП, няма нужда от това хора. В смисъл, дори тези хора да не могат или да не искат да подправят изборите, остава съмнението. И в ОССЕ ще има същите доклади за това как е имало политическо въздействие, защото е имало скандали. Господин Кутев, за да бъде обаче обективен поглед, ние не можем да отметнем и факта, че в момента сякаш Румен Радев иска да покаже на обществото и на партиите. Ето това направихте вие като промени. Виждате, че те не работят или че имат своите дефекти. Трябва да се върнем към старото положение. И тук е логичният въпрос. Ще спази ли той Конституцията с подписването на указа или... Ще тупа. Румен Радев никога не е нарушавал Конституцията. Сега винаги го е спазвал. Има такива случаи, но например, въпросът е един от авторите на Конституцията, Делян Пеевски,
още преди дни каза на президента, че трябва веднага да подпише указа за смяна, защото иначе нарушава основния закон. Аз извинявам, но когато чуя за Делян Певски като автор на Конституцията, се срещам за други неща, които няма да е редно също. Кажете да ги. Не, този път ще се въздържа. А сещате ли се, че вие гласувахте за Делян Певски да бъде шеф на ДАНС? Сещам се, защото тогава защо да не е и автор на Конституцията? Тогава такава беше изискването на моята партия, която вече почти се напуснала, но това е друго. Вижте, не може Делян Певски да бъде автор на Конституцията. А можеше да е шеф защото, на ДАНС. Защото, да, има, между другото има разлика. Между автор на Конституцията и шеф на ДАНС има една огромна разлика. Че не може да е шеф на ДАНС, беше стана очевидно. Той беше шеф на ДАНС на един ден и слава Богу. Но да, автор на Конституцията Певски не може да бъде. Защото имаме Велико народно събрание. И хората, които участваха в Великото народно събрание, там имаше конституционалисти. Аз само и във вашето студио през последните 3-4 месеца, поне 5 пъти съм казвал, че не може хора, които не са написали един закон през живота си, да променят конституция. Това не е вярно, което казвате. Има законодателни инициативи. Негови да, много. Да. Специално Делян Певски има. Той не е от ядето не е написал един закон. Въпросът е, че аз знам... да не пише по конституцията. Например, един от законите, които си спомня, че лично творчество на Делян Певски беше закона за собствеността на медиите. Вие убедели сте, че в момента медиите имат и за нея собственост? Става дума за малките медии, за сайтовете. Защото той специално го направи това. Аз бях депутат, когато той го прокарваше този законопроект. Подкрепихте ли го тогава? Другото, да, аз го подкрепих, защото законопроекта не свърши никаква работа, но поне не беше грешен. Но свърши това, че трябваше да покажа, че видите ли, Делян Певски се бори за свободата на словото. Аз не смятам, че борбата на Делян доведе до свобода на словото, както и съм убеден, че поправките в Конституцията са абсолютно грешни. И тук не става дума да се върне обратно. Президента не иска да се върне обратно. Това, което всички искаме, е да направим нормална конституция, която да работи. И ако може, когато имаш некадърно управление, конституцията беше измислила механизъм, с който да спре некадърното управление за 3 месеца, да се проведат избори и да рефрешне политическата система. А това, което Румен Радев непрекъснато повтаря, е, че когато аз организирах служебните кабинети, такова нещо нямаше. Само че упреци да са, че когато имаше служебни кабинети на Румен Радев, те продължаваха по-дълго от необходимото и от предвиденото, че те вземаха дългосрочни решения, подписаха дългосрочни договори. Това не е ли пак никой не е пречил на служебните кабинети до сега да подписват дългосрочни договори. Между другото, ако не ги подписват и сега, те са повод за дори спорове в парламента, договора с Боташ, например. Точно така, защото това е поредната политическа атака. Само, че това, че са подписвани, че ако не бяха подписани дългосрочните договори, просто държавата ще бъде в друга ситуация, защото тяхте да правят на метеска енергийна. Не знам дали видяхте обаче, че доклада, който е изготвен от комисията, която се занимава с този въпрос, констатира, че има ущърб и този договор е бил неизгоден за България. Доклада първо не може. Аз съм убеден, че в енергийната комисия на парламента това не може да се случи. Тоест, ако има ущърб, то трябва да отиде в прокуратурата, защото пак сега съм му казал по повод на този договор. Той е доста дебеличък. И от него разбират не повече от 10 човека в България. Между другото, по-голямата част от тях не са в енергийната комисия в парламента. Тоест, дали има нарушение на ущърб на интересите на България по Боташ, трябва да се каже от прокуратурата и когато го каже прокуратурата, аз ще се съобразя с това, което казва. Обаче, междувременно един куп хора, които се упражняват върху Боташ без да разбират нищо от това, защото нито вие, нито аз разбираме от това, какви са интересите и как се защитават на вие много пламенно, не разбирайки, браните този договор, не, докато не, народните не представители предлагат БСП ще пращат в прокуратурата и, винаги, и в Европейската прокуратура. Точно това трябва да направи БСП, да го прати в прокуратурата, възможно най-бързо, не само БСП, а всеки. Аз не браня договора. Това, което казваме, че не може да бъдат изведени негативите на договор, за които още не са доказани. Когато се докаже, че този договор е неизгоден за България, всеки, който го е подписал, ще си понесе отговорността. Но това в момента не е този случай. В момента става дума за политическа спекулация върху Боташ, с която трябва да се удари върху президента. Когато мине през процедурата, стигне до прокуратурата, излезе оттам със съответното постановление, нещата ще са си на мястото. И аз не браня. Аз пък казвам, че не съм чел този договор. В смисъл, опитах се да прегледам каквото можах по него, но този договор е над моя капацитет, защото е изключително сложен. И съм убеден, че в България няма повече от 10 човека, които разбират от него. Е, така ли, ама останали... тези хора, които са в Народното събрание, те са излъчени от нас да ни представляват по тази точно тема. Така, затова така, трябва че... сега, затова в тия избори трябва много да внимаваме кого ще излъчиме. Да не вземем да излъчим същите. Ами, то няма ли менюто да е същото? И същото ще е. Точно за това. Да излечим? Може ли да има нови манджи в менюто? Може ли да има? Виждате ли колко трябва внимаваме с избори, с това как се организират изборите и с това да не бъдат зависими изборите? Вижте, опасността, пак се връщам на това, голямото подозрение през последните 15 години за подправяне на изборни резултати е към ГЕРБ и към ДПС. На мястото на Бойко Борисов не бих правил това. Независимо дали митове... Той каза, че не го прави. Случайно станало. Не, вижте, Борисов на 9 февруари
февруари говореше едно, днеска говори друго. Аз лично съм чувал от устата на Борисов как казва, че той няма да подкрепи промени в Конституцията срещу президента, но той го направи. Тоест, какво е казал Борисов, има значение само за него и за близките 24 часа. След това това губи всяка... Лошо е, когато такова нещо се случва и от президента. Казва едно и прави друго. Не, аз не съм... Категорично не смятам, че президента казва едно, прави друго. Защото президента осигури изборите да минат гладко. И това, че имало някой, който изразил някакви съмнения, защото видиш ли правителството имало политически позиции. Естествено, че има политически позиции. Може ли правителството да няма политически позиции? Благодарим ви, Антон Кутев, гост на тази сутрин. Време.